Здравейте на всички, аз съм Стан и това е втора част от моите истории с ремонтите или втора част на хората в ремонт или не знам как съм го кръстил това видео, но ето е и втората част. Защото просто кога друг път ще са разкъртени така стените и ще мога да покажа всичките тези неща. Ако ви хареса, може се напъна да измисля и трета част, обаче трябва да го направим бързо, докато не сме свършили целия ремонт. Направо започваме сега с първия тип, което всъщност не е първия тип, ами първата ситуация с това. Ца! Шоу! Вие да не помислихте, че съм паднала в някоя канавка. Кака мери едва да направя инспекция на ремонта. О, масуре, масуре си петука, масуре, какво правиш? Опа! Ау! Прав специалната мазилка. Това повърня ли бе? Ей, как повърня? Такъв е ефекта. Е, тя ужасно изглежда, какво е, това е нещо. Ей, тя чорбаджийката го поиска. Ма коя тая тъпанака да я удушим? Нямам думите! Това не пишете! Еми, чакам да стане малко по-късно от сега. Ще да малко от вина не пиеш леко. Ама... А чорбаджийке ще ми изпи... Ката боза! Ми би той бухуците тук! Аз ще се пася да видиш! От една чорбаджийката червеното вино. Искаш ли? Зарежи я тая гадна стена! Ай, мизето от дрънка! Аз ако знах, че чорбаджийката е така джанка, щях ръкиката да си взема. Имахме един майстор, който преди 10-15 години ми правеше банята и баба ми на обяд ми правеше кюфтета, слагаше му бира и после един час в кухнята лав мухабет на човека му се зажаряха бузи, нос, всичко и след това не знам, що са ни криви плочките в банята. Както и да е, само знам, че най-гадният ремонт е на банята. Що стана на най-голяма кочина, не много се кърти, сдига се шум, а когато се дига шум се появява и ето тази баба. Ах, това е много подранила феска от работа, тя се прибираше по принцип малко по-късно. Госпожа, дупчим! Е, дупчи да аз, какво да направя, да се държа ли? Само питам, защото да не кажат нещо комшиите, 2:30 е. Аре бе, комшиите, няма никой кой какво да каже. Там има една дъртофелница, изкофяла бабка. Тя глуха, няма какво да чуе. Значи дупчим! Да, дупчи! Това дърто чукало дойде. Чакай да видя какво иска. Ала как е? Ма какво е това нещо? Какво е това безобразие, бе? Какво става, Лело, Донки? Какво е проблема? Ма как какво? Аз чувам само една борн машина, която дупчите, дупки, бубки, не знам какво правите. Аз не мога да се концентрирам. Ами ремонт правим, да, много хубава зелена боя взехме. То не е точно зелено. Между рези, да, жабишко такова, ама... Абе не е точно жабишко, ще дотиш, ще ти направя едно кафе, като го направим, нали, да ти покажа. Много хубаво стана ремонт правим, иначе. Ай, ма вие хубаво правите ремонт, обаче то си има обедна почивка между 2 и 4. Не се жърка! Ай, сега обидна почивка. Ще кажеш, че ти пасе едно лягаш да спиш. Аз те знам, че ти си дейна жена. Аз поначало не спа на обед. Гледам сериалите, но внучето, то не може да затвори клепач. На таман заспива дундюркам, дюдюркам и вие жър! И то като гревне такова, аз не мога да си изгледам ни сериал, ни манджа да сготвя. Внучето... Пада ми и шалтери, защото с някаква много мощна борн машина продупчвате стените. Еми ще изтърпиш сега, не мога да спра. Още някои дупки трябва да се направят. Ще му лепиш 2-3 шумара на внучето, ще спра. Не бе, базикам се, няма да спра да жъркам, защото тоя майстор едва съм го фанала. Един ден дойде, два не дойде, направо ми скъса нервите. Как ще търпиш? Е, добре, аз ще викна милиция тогава. Дърта флигорна. Ма винаги има едно внуче, дето спи от 2 до 4, има сериал, дето почва от 1.55 до 4. И тази баба, ако ти остава 2 пирона за чука, си стане 2.5, тя ще дойде на вратата ти. По ремонтите, знаете, отиват много пари, особено сега всичко както е поскъпнало. Една зелена стена, ако ти струва 500, сега ти струва 1000. И е добре да си правим сметката. Или да бъдем поне малко колкото сичето. Как е, майсторе? Спори ли работата? Здрасти, как е, сиче? Здрасти, спори, здрави, желаем! Здрави, желаем, да. Има ли фира нещо остатък? Да няма да се хвърлят излишни харчилъци да се набрат. Не, всичко използвам до дупка и чак тогава купуваме новите неща. Така, че тая инфлация, значи ако нещо трябва да удърпаш от плевнята, гриди, гвозди и всичко става. Значи те са много стари, ако искаш да ти падне върху главата, вама? А къде са стари на 25
Ма нали вчера правихме? Вчера си за вчера, ти днеска се дърпал тук от нещата, давай да видам. Е, днеска да. Колко? Значи, 3 парчета гипсокартон. 3 парчета по 7,39. Така, друго. 5 профила алуминиеви. 5 профила по 4,33. Така, друго. 4 одета. 4 одета по 2,38. Да, друго. Но ти всичките цени ли ги знаеш? Ма тук всичко е компютър. Редовна е намалена цена. Да се знае. Браво. Така, имам и намаление на гвозди, на варова мазилка и на шпепла. Ще ми трябват винтове. Винтове. 70 броя. 70 много. По за какво? Гипсо, за гипс, да. За бетон? За гипсокартон. За 33 стотинки. Добре. Да. Добре. Влизам и в бюджета, иначе трябваше да ти урязвам от надника. Добре да знаем къде отива всяка една стотинка и е хубаво да знаем какви са промоциите, защото е много тъпо да си купиш бормашина и една седмица след това да я намалят с 50%. Ма поне си взех много готина бормашина в комплектче, така. Защото аз съм от следващия тип малко, които не обичат много да чакат и вземат по някакъв път нещата в свои ръце. А, ти какво ми се туткаш още тук, бе, до кога ще ми мажеш тази баданарка? Не мажа, нанасям грунт, госпожо, да ви залепне боята после. Оф, а до кога ще го мажеш, бе? След малко приключвам. А след това, до кога, кога ще е ват, ще бъде свещената? Кога ще бъде? След 24 часа. Защо си толкова много време чак, бе? Ми да не съм си го измислила аз, бе, госпожо, ей го, пиши го на описанието на грунда. Да, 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 на мен не ми обяснявай, моля се, къде какво пише, по-бързо ми го плескай, съм махал тука. И аз това искам. 15 нервни минути по-късно. А, благовест, какво бе? Майко, какво правиш да са тук? Какво е права? Не виждаш ли, че е суша с духалката? Ма защо? Грунда да попи. Ма майко! Какво ма майко? Ма ти не чули какво каза майко? Чуха много добре, тоя флигматик. Вика ми 24 часа да съм чакал. Ти знаеш, 24 часа, колко много време се, колко много задачи мога да решат за това време, бе? Ми нали така пише на описанието на тоя грунт? Ма моля се, какво ми пише на описанието? Препоръчително време 24 часа. Ти знаеш, че аз като дам препоръчителна домашна, кой решава? Додок никой. Само задължителното решават. Ох, майко, и доколко време ще стоиш тук? Доколкото е нужно. 12 часа съм планувала през нощта да сме бъде сели цялата стена. Оле. Какво оле? Мързила, само ми го... Я фащай бързо един сушар, фащай от ония гъл да сушиш. А, да бе, да и съм луда. Надим сватома, давай фащай. Благовеста, молица. Благовеста. Още ли си тук, бе? Чао, мамо. Приятно. Не, такова мързеливо флегматично поколение расте, че няма думи, бе. Искам да ви кажа, че в една от стаите на студиото сушахме стените с Стефи на рождения и ден 12 с един сешвар, буквално. Защото толкова много искаме да стане това, което ви подготвяме от 2 години насам. Че просто един рожден ден не може да спре. В началото на видеото ви казах как баба ми е гощавала един от майсторите. Сега обаче си представете малко по-различен твист на тази ситуация. Е така. Майсторе! Дойдох да ти поднеса нещо за яди. Една дюгерска закуска съм вратнала в Илия Слютиница. Да се подкрепиш. Да. Ами да, аз много ви благодаря за гостоприемството, но аз съм на кето диета и не мога да ям въглехидрати в този вид. Съжалявам. Не, аз не знаех, че майсторите пътава в претенции има и затова съм вратнала диогенска закуска. Еми, не. Няма да издеш кето диета си. Да. Да, много готино това. Искате, може да ми направите нещо кето. Не, не, значи ние с мажето, между другото, ние знаем рецепти кето, обаче с тези 20 грама едно кисело мляко, нали, ние може да няма. Цял ден в салона да ги слушам, то не е шега работа. Да, добре, да. И какво да направя сега да ти е така по-приятно, тук да ти пусна някаква музичка чалга, а, да, да ти пуснеш Преслава Галена, Яница, Мяница, нещо да загера джугара. Аз Дема? Си слушам музика, но право по моя вкус. А, значи ти не слушаш чалга? Ами, всякакви си тия закусти, нали, разбира ние, ако е майстор, непременно да слуша чалга. Не, аз харесвам поп, пънк, индустриална музика, синтетичен поп, например. Даже в момента да. Слушам депешна. Да, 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 синтетична. Ние също си пускаме с маршата в салона, много от тази синтетичната. Ми синтетичната, да я викаш, много ти ги душа. Депеш мод, също много готина. Аз много харесвам тази певица, тя има много хитове. Е, любими имам, любими парчета много, любими парчета имам, да. Да, аз да. Обичам Enjoy the Silence. Да, много е готин. Тишина. Много е готин, готина мацка. Готина мацка, готини парчета, прави кефа са. Кефа се в цяло. Да, шпаталовката ще стигне ли за днеска? Ами, ще ви кажа, ако има нещо, аз добре. Ще ми се обадя. Добре, няма ще ги взема филичите, няма да стана. Да.
Да. Затова е хубаво, като ти дойде вкъщи майстор, да го питаш дали има някакви предпочитания. Специално меню. Няма лошо да бъдеш гостоприемен. Комшиите преди няколко години си правиха терасата и си бяха хванали някакъв майстор, който беше фен на гръцката музика и си беше донесъл диска. След месец и половина знаех след Барба Яни коя песен почва. Не ми беше много приятно. И да, надявам се видеото да ви е харесало. Ако това е така, харесайте го, абонирайте се за канала ми е тук от това кръгче с камбанка. От тук може да си поръчате на столната ми игра, а всичките ми романи и книги са долу в описанието, оттам може да ги поръчате. А от тук може да гледате последните две видеа. А, кажете дали искате да има трета част в коментарите и това беше всичко. Ай, чао!